Ралица, с теб се познаваме от няколко години. Така ли? Да. Идвала си на преглед. Посещение на моя приятелка при вас, но вие пожелаха да ме прегледате. След мое съгласие беше направен прегледа и установени някои проблеми с здравословното ми състояние. Добре, открил съм камъни в жлъчката. Да. Някой беше ли ги открил? Не съм ходила на преглед. При лекари не бях. При лекари не. Добре. Да сте допускали, че имате камъни? Не съм се замислила върху това. Добре. Изкарахте ли камъни? Изкарах камъни, но на много по-късен етап, след решение от моя страна да си направя пречистване на черния дроб и на жлъчката. Как се почувствахте след това? Почувствах се добре, но го отдавах на това, че през този период спазвам коледните пости. Да. И винаги по време на пости организма ми е по-спокоен и винаги се чувствам по-комфортно. Лекувал съм вашия съпруг. Да, преди може би десетина години. Преди десетина години? Да. Имала си силно главоболие? Да, вследствие на претърпени катастрофи неколкократно и не може да бъде установено какво точно се случва с него, но главоболието не изчезваше. След посещение при вас, назначаване на биолечение и една смес, която поставяхме на главата му. Да, едно тесто се меси, слага се на главата да. Като компрес. Той не вярваше. Той не вярваше, защото беше обиколил всякакви лекари, мина томография, скенер и всичко, което е възможно да бъде установена причината за това главоболие, което беше с години наред. След добре. Посещението при вас, след... Това, приема, че не е вярвал, мен не ме изненадва, да. Защото когато аз го предлагам, това никой не вярва. Да. Странното беше, нали, именно тази смес, която му поставяхме на главата, но беше много против нас настоявах. И след проведени многократни убедителни разговори с моя страна, той се съгласи. Дори мина време от деня, в който бяхме при вас, до момента, в който започнахме да го приготвяме това и да го слагаме. Може би седмица-две, нали, в които аз го убеждавах. Какво стана с главоболие? Главоболието изчезна. Лекувал съм и баща ти. Да. Той е мой курсант, между другото баща ти. Аз съм бил класен ръководител. Той е летец, действащ още. И на него открих камъни в жлъчката и той изкара камъните. Това аз ще покажа. Аз съм ги виждал на направени от него снимки, многократно правени пречиствания на жлъчката. Той си снима камъните и ми ги показва. Отначало бях много впечатлена, защото не вярвах, че в организма на човек може да има такива неща. Но след като мина моето пречистване и видях какво излезна от мене, вече съм сигурна нали, от резултата. Аз много благодаря за този запис. Този запис е важен за всички, защото той показва какво могат билките. И аз ви благодаря.